Здравейте, уважаеми зрители и почитатели на мозъчните катаклизми и аналитичния потоп! Вие гледате предаването от интелектуалци за интелектуалци Vox Intellecti. Наглостта на Иван и Андрей в сблъсък достигна своя апогей в днешната тема: дърпат ли назад България хората над 55 години? Не ви е срам да поставяте под съмнение делото на хората, построили днешна България, сред които са и вашите родители? Сега, за да ви отмъстя, съм поканил Йоло Денев и Юлиян Вучков едновременно. Господа, казах ви темата, започвайте. О, всемогъщи Бог Тангър, ти протягаш ръка към нас и ние протягаме ръка към теб. В тези трагични дни българския лъв лежи и е заспал и няма един да говори. Господин Цанев, аз благодаря за предоставената трибуна. Искам да изкажа огромното възмущение от безпринципната и безмозъчна атака срещу поколението на можещите и знаещите. Недопустимо е да се пренебрегва опита на възрастта. Сега, Йоло, събуди се, велик български народе, за да водиш народа към спасение на българското човечеството. 35 000 години и отново революция, социална, морална и политическа, и ще водиш човечеството. Сега, Вучков, безплодна и нефелна е младежта с жълто около устата и лява ориентация. Неспособни да решават проблемите на държавата, а напротив само да ги създават. Нашето поколение, което е в разцвета на силите си, бива изтикано въгъла от арогантните пиклювци и пишлигари. Сега двамата едновременно. България се дърпа назад от неспособните и дементни мутри, които са взели властта във всяко едно отношение. Благодаря. Глава ни забей, кажете си вашето. Това беше всичко от Vox Intellecti. Ако някой дърпа назад България, то това е ретроградната младеж, а не прогресивните хора в зряла възраст, които все пак оцеляха през комунизма. Благодаря за вниманието.